Ух, че си бе! Сега ще сменим ролята. Ти си... Ще те изямкам. Ще те изям. Ще те изям направо. Как се чувствате? Добре. Изкара ли ти цигарите? А? Изкара ли ти цигарите? Добре. Ами, Йонче, кого яхна ти, бе? О, пак, хайде. Ще ма... Яхаш ли? Не. И кой ще ме правиш тогас? Искаш да си да заборя линията. Не смятай, не ме забориш. Добре. Дръж се здраво обаче за мене. Хайде, хайде. Хайде. Айде, ма на гърба ми. Йонче, не удря главата, на На гърба му. гърба ми, не оттам. Оттам. Искаш да се боря. Няма да ме И събариш. борба, свободен стил. Че като ме събориш, как ще стане тогава? Ти нали искаш да се возиш? Скоча. Еси вани. Ти добре скачаш, обаче. И така долу пак ще почнат да блъскат. Чуваш ли? Брусаш и тия долу пак ще почнат да блъскат. Дай, бе. Ти тята и аз си да заборя. Я да лази по земята. Да лазя по земята ли искаш? Добре. Ай. Ай да лазя. Па ти ще ме ягаш ли? Какво ще правиш сега? Ти се яхнеш. Ще ме ягнеш ли? О! Браво! Па ти добре. Само ще скачаме ли отгоре? Айде. Дръж се здраво обаче. Ама не, те не се държиш. Добре, дръж се за врата ми. Хвърли се за врата ми. Уседвава ми коня. Ети дископатията. Ай, опа! Как е настроението? О, не, чувствам се идеално тъй с... Хубавата ми въшката. Зайчо, ще те изям. Направо ще те изям. Аз сега толкова силни. Давай да ядем. Трябва да ядеш. Хайде. Хайде, трябва да има сили. Че няма да можеш да набориш дядо. Йони, махни. Кажи чао на камерата. Кажи чао. Чао. Махни с ръчичка. Чао. Хайде, двамата с дядо махайте. Чао. Хайде да кажем чао. Хайде, двамата чао. Чао. Хайде. Йонче, дай гледам ръчичката. Не, дей хапа. Да кажем чао. Искаш? Чао. Тей. Чао.